край градчето. Син очакван се родил. Бързо раснал момчето, кръстено с любов Васил. Дякон е от манастира, тръгнал по света широк. Трудният ти път не спира и след това лъвски скок. Ти апостол е бездомен, миг покой не пожела, неуморен. Храбър, скромен, дигне градове, села и умря за свободата на народа мъченик, но остана жив сърцата, българино най-велик. Госпожи и господа, почитаеми слушатели на Българското национално радио в Бургас, намираме се в културния дом на НХК, за да дадем старт на финалната радиоигра Влез час с Радио Бургас по стъпките на Апостола, посветена на 150 годишнината от безсмъртието на Левски. Моля вашите аплодисменти за малката и талантлива Елеонора Димитрова, която изпълни стихотворението Васил Левски от Ангелина Жекова. Тя направо отиде при майка си, трябваше да ми дадеш микрофона, само дето го репетирахме това. Ела пак. Аплодисменти за Елеонора. Ето там сега отиди. Дами и господа, близо месец имахме удоволствието да ви срещнем с 4 отбора от 4 бургаски гимназии. Искам да изкажа благодарности на отборите от Търговска гимназия Бургас. Профилирана гимназия за изучаване на чужди езици Васил Левски Бургас. Тези два отбора останаха извън финала, но показаха много добри познания и отборен дух. Затова още веднъж вашите аплодисменти. А сега аплодисменти и за финалистите. Немска езикова гимназия и профилирана природо-математическа гимназия. Аплодисменти за Немската езикова гимназия. Представям ви капитана на отбора Ясен Пев. Той ще представи своите съотборници. Ясен, заповядай. Здравейте, аз съм Ясен. До мен са Ана и Дарина. И искаме да пожелаем успехи на математическата гимназия. Успех на Ясен и неговия отбор. Мисля, че можете повече. Аплодисменти и за двете гимназии. Да ви представя Гергана Янева. Тя е капитан на отбора на математическата гимназия и ще каже кои са нейните съотборници. Здравей! Здравейте, аз съм Гергана. Как сте, Гергана? Всичко наред ли е при вас? Да, въодушевлени сме. Добре. До мен е Рада и Ивайла и пожелаваме успех на немската гимназия. Дами и господа, представям ви журито, което ще оценява състезателите. Малко сме ги сложили на тъмно. Уверявам ви, те са прекрасни дами, компетентни, безпристрастни, строги, но справедливи. Госпожа Данка Георгиева, директор на Държавен архив Бургас, председател на Общински комитет Васил Левски. Госпожа Яна Иванова, специалист по най-нова история, регионален исторически музей Бургас. Госпожа Веселка Тодорова, старши експерт по обществени науки, гражданско образование и религия в регионалното управление по образование Бургас. Силни аплодисменти за гидките на двата отбора. Аз съм Жоро Янакиев и за мен е истинско удоволствие да водя финалната игра Влез час БНР Бургас по стъпките на Апостола.
екипът, реализиращ този проект, който се осъществява с подкрепата на Българското национално радио, Министерството на културата, е Мариана Рачева, Теодора Кралева, Мариан Райнов, Ивайло Пеев и всички мои колеги от БНР Бургас. Влез в час с БНР Бургас. Уважаеми слушатели, госпожици и господа, които сте наживо в залата на НЕХИК в Бургас, започва първия кръг от финалната радиоигра Влез час с БНР Бургас, посветена на 150 годишнината от обесването на Васил Левски. Участници в финала са Немската езикова гимназия Гьоте и Природо-математическата. Предварително дадохме на всеки от отборите 4 въпроса, по които да се готвят. Те са идеите на Левски, идеи на новото време, Иван Касабов и Васил Левски, общото и различното. Основни фактори, третия въпрос, основни фактори за израстването на Васил Левски като национален водач. И четвърти, Българския революционен централен комитет и ВРО. Сега, госпожо Георгиева, ще ви помоля да изтегнете една тема, финалната тема. Кой номер е, да ми кажете? Номер първи. Номер първи, въпросите са, въпросът е идеите на Левски, идеи на новото време. Уважаеми от отбора на Немската, кой ще отговаря? Дарина. Кой? Аз ще отговарям, казвам се Дарина. Добре. А от вашия отбор кой ще отговаря? Аз ще отговарям Гергана. Добре, значи започваме с Гергана. Първи ще отговарят математическата, а това момиче ще го помоля да излезе да види новото фоайе на културния дом на ХК. Засичаме време и даваме старт. 2 минути за отговор. Още преживе Левски е наречен от своите съвременници апостол по подобие на Христовите ученици, а и не само за това. Той е носител на новата гражданска религия през 19 век за правата на човека, за свобода и равенство, за самоопределение и национална държава. Тази нова религия ражда и новите апостоли от Джузепе Мацини до Шандор Петьофи. Така по дълги призвание, по идеи и дела, Левски се родее с борците за свобода в Европа. Той заема достойно място в Европейския пантеон на строителите на новото време. Демократизмът, който той нарича вишегласие, идеята за свята и чиста република, както и народовластието, са най-високите устойчиви идеи на апостола. Не само съхраняване на самобитното, но и приобщаване към европейските ценности. Да бъдем равни с другите европейски народи зависи от нашите собствени задружни сили, пише той. Две от неговите идеи най-много кореспондират с идеите на новото време. Вярата на апостола в свободата, лична, общочовешка и национална, както и борбата му за равноправие между гражданите, независимо от етнос, раса и религия. Той пише, че в бъдеща свободна България ще цари свобода, братство и съвършено равенство между всички националности. А нима това не е девиза на Френската революция? Свобода, равенство, братство. А и нещо повече, това е доказателство за политическа зрялост. Идеите на Левски ни напомнят за триумфалната декларация за правата на човека и гражданина, както и за декларацията за независимостта. Мислите и делата на апостола са емблема не само на българската национална революция. Те отреждат достойно място на България в новото време и нова Европа. Аплодисменти, дами и господа! Стани! Стани! Ето е, целия си блясък. Да влезе състезателя сега от Немската. Заповядай. Готови ли сме с времето? Засичаме 2 минути. Заповядай. Васил Левски изиграва изключителна роля в българското национално-освободително движение като политически лидер и идеолог. След разгрома на Втората българска легия, апостолът се убеждава, че за да бъде успешна една революция, тя трябва да бъде проведена и организирана народна земя. В своята историческа нареда Левски описва своите политически принципи, а именно унищожаване на деспотично-тиранични режим на Османската империя и образуване на демократична република. Следвайки пътя на Френската революция, Европейското просвещение и новото време,
както и повлиян от философите Волтер, Монтескьо и Жан-Жак Русо. Левски поставя в основата на бъдещата република вечните идеи за равенство и свобода. Като други водещи принципи Левски определя равенство между хората. Българи, евреи, турци, всички ще живеят съгласно един закон и ще имат право на свое вероисповедание. Това равенство ще се гарантира чрез една чиста и свята република, която по същество е демократичният сговор между всички живеещи на територията и граждани. Както казва Левски, българско не ще има цар, а народно управление и всеки му своето. Тук виждаме гениалността на апостола, който успява с думи разбираеми за обикновения българин да обясни нещо толкова абстрактно, като универсалния принцип за неприкосновеност на частната собственост. Като друг водещ принцип се определя вишегласието и върховенството на закона. Това освен, че са едни от основните буржуазно-демократични принципи за законност в републиканската държава, е това, което днес наричаме гласуване с мнозинство. Идеите на Левски в своята същина са това, което изгражда днешната правова държава. Чиста и свята република. Идеал, който гоним и до днес. Благодаря. Аплодисменти. Изправи се да те видят по-добре. Това беше първия кръг. Влез в час с БНР Бургас. В този кръг ще задам по 6 въпроса на отбор, като първи ще отговарят немската езикова гимназия, тъй като в първия кръг те бяха втори. Природо-математическата ще отговаряте след тях. Започвам с първите 6 отбора към немската езикова гимназия. Отговорите са с да и с не. Първи въпрос. В една и съща година ли са създадени Българския революционен централен комитет и Българското книжовно дружество? Не. Втори въпрос. Демократичният централизъм и вишегласието са принципи, отразени в устава на БРЦК. Да или не? Да. Трети въпрос. Учил ли е Васил Левски църковно пеене при Райно Попович? Да. Четвърти въпрос. Подпредседател ли е на БРЦК Васил Левски? Да или не? Да. Пети въпрос. Началник на тайната полиция ли е Христо Иванов Големия? Да. Шести въпрос. Пише ли Васил Левски дописки във вестник Независимост? Не. Аплодисменти за отбора на немската. Уважаеми дами, готови ли сте вие? Всички ли сте толкова красиви от математическата? Ако е така, моля аплодисменти. Започвам с първия въпрос. Това са от отличниците, предполагам там. Първият въпрос. Готови ли сте? Да. През 1871 година ли е написана нареда на работниците за освобождението на българския народ? Да. Втори въпрос. Според наредата, пребиваването на БРЦК е в Ловеч? Да. Трети въпрос. Ръкоположен ли е Васил Левски през 1859 година за еродиакон от Пловдивския архиепископ Паисий? Да. Четвърти въпрос. Постоянно действащ закон ли е наредата? Да. Пети въпрос. Присъства ли тайната поща като институция във вътрешната революционна организация? Да. И шести, последен въпрос. Отпечатана ли е автобиографията на Левски във вестник Свобода? Не. Аплодисменти и за двата отбора. Това беше втория кръг.
Влез в час с БНР Бургас. Започва третият последен кръг, който условно сме нарекли по-бързият печели. Към двата отбора ще задам последователно три въпроса. Който от участниците прецени, че знае отговора, удря звънеца, поставен пред всеки един от отборите. Но, уважаеми участници, ако избързате, биете звънеца първи и отговорите грешно, петте точки отиват в другия отбор, без да си мръднали пръста. Започвам да чета първия въпрос. Готови ли сте? Какво се случва в местността Алтънчаир? Вие бяхте първи. Добре. През 1864 година Васил Левски отрязва своите коси в присъствието на свои двама приятели и всъщност след това той дарява своите коси на майка си. Причината, поради която отрязва косите си, е да се посвети на народа и да работи за освобождението и свободата на България. Да. Освен това, той го прави да се откаже от монашеското си дело, именно да се посвети на народа и казва, че ако не се завърне при майка си, да даде косите му да бъдат опяти и погребани вместо него. Аплодисменти! Отбора на немската езикова, има ли да допълните по този въпрос нещо? Или да... Нямаме какво да допълним. Втори въпрос. Присъства ли формата на политическо управление на България в програмата на БРЦК, приета на Общо събрание? Отново дамите по-бързи. Кой беше първи? Заповядайте. Поради несъгласие между Васил Левски и Любен Каравелов, т.е. не точно несъгласие, не са могли да стигнат до консенсус по въпроса. Въпросът е оставен отворен за решаване след освобождаването. Чудесен отговор. Имате ли да допълните нещо? Сега, вие се съмнявате обаче, ела. Аз имам таен агент. Ето го. Той наблюдава точно. Кой първи удря звънеца? Благодаря ти. Още един въпрос. Последен. Кой е автор на следните стихове? Той беше безстрашлив. Той беше готов 100 пъти да умре на кръста Христов. Няма да прекъсвате водещия. Заповядай. Така, авторът е Иван Вазов. Думите са от одата от поетичния цикъл Епопея на забравените, в който всъщност Вазов поставя Левски на пиедестала на герой мъченик. Защо не аплодирате? Влез в час с БНР Бургас. Дами и господа, това беше третият последен кръг от финала на радио играта Влез в час с БНР Бургас. Постъпките на Апостола. Нека аплодираме и двата отбора, които се представиха според мен блестящо. Какво ще каже журито, ще разберем след минути. А сега продължаваме с нещо по-друго. Всяка година българите свеждаме глава и се покланяме пред паметта на най-обичания ни национален герой. Идеолог и организатор на Българската национална революция, основател на Вътрешната революционна организация и на Българския революционен централен комитет. Васил Левски не е само ден революционер, посветил живота си на каузата за освобождение на страната ни от петвековното османско владичество, но и родоначалник на идеята за независима държава. Наред с историческите си заслуги, името на Левски е синоним на политическия и нравствен идеал на българина. Левски е последователен революционер, демократ и борец за свята и чиста република и преди всичко за свобода, лична, национална, общочовешка. Неговите идеи за равноправие между народите, политически и граждански права на етносите и малцинствата
за демократично устройство на обществото, българското, балканското, общочовешкото, са актуални и до днес. Всеки българин носи в сърцето си Левски, като многолико измерение на националните добродетели. Слушаме Пламена Бенова от математическата гимназия. Благодаря. Още веднъж вашите аплодисменти за това
красиво и талантливо момиче Пламена от математическата гимназия, невероятните китаристи от вокално-инструментална група Млад ревизьор. Те са представители на Търговска гимназия. Освен, че ще станат счетоводители, ще свирят и на китари. Така че нека ги аплодираме още веднъж. Thank you.
Yes! Аплодисменти, дами и господа, за рокаджиите от Търговската гимназия. Дами и господа, 20 са отличените рисунки в конкурса по стъпките на Апостола, който е част от кампанията на БНР Бургас, посветена на 150 годишнината от безсмъртието на Левски. Получени бяха 300 творби, като в инициативата се включиха деца от 7 до 18 годишна възраст. Участниците са от две бургаски детски градини, училища от Бургас и региона, от Ямбол и от Велико Търново. Жюри в състав Добрин Вътев, художник и председател на Съюза на българските художници в Бургас, Атанас Стоянов, художник, Пенка Седларска, изкуствовед, Мариана Рачева, БНР Бургас, направиха своя избор за тези, които са се представили най-добре. А сега нека посрещнем с аплодисменти госпожа Илияна Митева и господин Димитър Станев от Армстронг Център Бургас. Заповядайте. А също така госпожа Мариана Рачева, БНР Бургас, които ще връчат наградите. Има невероятно много талантливи деца. Благодарим на всички за участието. Бяхте невероятни, над 300 рисунки. Наистина ни беше много трудно, но избрахме 20, бяхме решили да изберем само 9 в трите възрастови категории, първо, второ и трето място. Оказа се невъзможно и вместо 9 отличените станаха 20, а от Армстронг Център се включиха и решиха да връчат специални награди и те също имат своя избор и ще връчат 2 специални награди. Благодарим на всички деца, благодарим на учителите, благодаря на Регионално управление на образованието Бургас, които изключително много ни помогнаха и са партньори в нашето събитие. Благодарим на община Бургас и благодаря на всички вас, които сте тук, защото това се случи благодарение на вас и стигнахме до толкова много хора благодарение на всички вас. Благодаря. Нека на сцената заповяда Никола Ненов от град Карнобат, средно училище Христо Ботев. Първа възрастова група. На второ място Константин Жеков, основно училище Христо Ботев, квартал Долно езерово, Бургас. Трето място Ива Кръстева, средно училище Никола Вапцаров, град Приморско. Поощрителни награди Кристиян Костадинов, основно училище Христо Ботев, квартал Долно езерово, Бургас. Дария Николова, средно училище Свети Свети Кирил и Методий, град Бургас. Кой е тук? Идва ли някой? Идва. Заповядайте. Как се казваш ти? Кристиян. Това е Кристиян, това е Дария, а? Константин, аплодисменти за Дария, Константин и Кристиян. А Ива Кръстева получава, тя от Приморско, аплодисменти за Ива. Тя получава трето място. Така, важното е наградите да стигнат, а ако останат, има на кой да ги раздадем. Първа възрастова група, това са победителите. Още веднъж аплодисменти. Сега чета имената на втора възрастова група. Вие останете тук. Да. На първо място Милана Дамировна от основно училище Христо Ботев, квартал Сарафово, град Бургас. Тук ли е? Заповядай! Аплодисменти за Милана. Заповядай, честита награда, госпожа Рачева, тя отговаря за наградените. На второ място... Извинявам се, само искам да вметна, че тези, които не успяха и не присъстват днес, за да си получат наградите, ще ги получат в съответните училища, в които учат, така че всеки ще получи своята награда. Така, Милана получава първа награда във втора възрастова група. Всеки момент наградата ще пристигне, чакаме по почтата, корабът е кацнал на летището, но все още не е дошла, но ще дойде. Нека на сцената да заповяда Каролина Владимирова от средно училище Никола Вапцаров, град Айтос.
Още едно второ място. Елив Керим от средно училище от Отец Паисий, село Люляково. И още едно второ място. Значи три втори места. Наско Стефанов от основно училище Свети Свети Кирил и Методий, град Обзор. Аплодисменти! Това бяха печелившите в втора възрастова група. Заповядай. Още веднъж вашите аплодисменти за втора възрастова група. Сега ще прочета имената на поощрителните награди от втора възрастова група. Натали Бинева от основно училище Христо Ботев, квартал Долно Езерово, град Бургас. От същото училище и Мартин Петров, който също получава поощрителна награда. И Християн Севов от училище Свети Свети Кирил Методий, град Обзор. Аплодисменти. Ето го с поощрителната награда. Трета възрастова група. Нека на сцената заповяда Иванина Митева, която получава първа награда. Тя е от гимназията по туризъм, професор доктор Асен Златаров, град Бургас. Аплодисменти на Иванина, кой ще връчи наградата. А ето и Дурмуш, и тя е тук. Катрин Дудева. Трудно е с наградите, защото са много и участниците са много, но те са безкрайно талантливи и заслужават една снимка с водещия. Гимназията по туризъм. Иванина, помахай да те ръкопляскат, моля ти се. На второ място, в трета възрастова група, Емелда Хасан от гимназията за чужди езици Васил Левски, град Бургас. Внимателно, аплодисменти. Още едно второ място на Катерина Чубанова от същата гимназия в Бургас, Васил Левски. Катерина, аплодисменти. Още едно второ място, извинявам се. Виктория Парашкевова от гимназията по туризъм Асен Златаров, град Бургас. Виктория. Ти си победител, Виктория. Още едно второ място. Георги Мишленков от същата гимназия по туризъм, професор доктор Асен Златаров, Бургас. Трето място, Кристина Петрова от гимназия Раковски, град Бургас. Дами и господа, две специални награди на Армстронг Център. Валентина Дженатова, 7 годишна от основно училище Найден Геров, град Бургас. Ето е Валентина. О! Валя! Още една специална награда на Даниел Димитров от средно училище Николай Вапцаров, град Айтос. Той е на 15 години. А сега може да се поклоните всички наградени, да се усмихнете, защото сега ще ви направят фотосесия. Моля аплодисменти за тези талантливи деца. Заповядайте, може да отидете да почерпите вашите съученици по случай наградите ви. За мен е радост и удоволствие да ви представя фолклорните изпълнения на две от най-елитните езикови гимназии на български Югоизток. Моля вашите аплодисменти за фолклорните състави на гимназията за изучаване на чужди езици Васил Левски, които ще представят едно хоро,
посветено на една дама, която се казва Елена. Така нареченото Еленино хоро. Веднага след тях ще видим и танцова формация Златен плама, които представят немската езикова гимназия. А Гьоте, те пък ще танцуват тракийски танц. Thank you.
Още веднъж вашите аплодисменти за тези талантливи, красиви, пъргави, млади хора. Дами и господа, време е за награждаване. Време е да разберем кой е победител в радиосъстезанието по стъпките на Апостола, посветено на 150 годишната от гибелта на Васил Левски. Моля отборите на немската езикова гимназия, на природо-математическата гимназия да излязат на сцената. Заповядайте. Нека на сцената заповядат и отбора на търговската гимназия, които спечелиха трето място на полуфинала, и отбора на профилирана гимназия за изучаване на чужди езици Васил Левски, които останаха на почетното четвърто място. Така, малко елате насам към мен, да, така да може да ме направите по-красив. Благодаря, благодаря. Дами и господа, нека да аплодираме и уважаемото жури, което моля да дойде, за да стане сцената още по-красива. Госпожа Данка Георгиева, директор Държавен архив Бургас, председател на Общински комитет Васил Левски, град Бургас. Госпожа Яна Иванова, специалист по най-нова история в Регионалния исторически музей в Бургас. И госпожа Веселка Тодорова, старши експерт по обществени науки, гражданско образование и религия в Регионалното управление на образованието Бургас. Заповядайте, дами, тук да, така да получите аплодисменти. Моля ви се сега. Това са трите прекрасни дами, които журираха при целия конкурс. Използвам така ситуацията и момента да ви поздравя и да ви благодаря най-вече за това, което направихте за тази инициатива. Никак не е малко. Сега ще помоля госпожа Яна Иванова да награди тези симпатични участници от гимназията за изучаване на чужди езици Васил Левски. Заповядай, капитана, къде е капитана? Те заеха почетното четвърто място. Моля да ги аплодираме. Реално погледнато отборите бяха 4, но няма значение. Важното е, че все пак четвърто почетно. Носители на бронзовите медали са Търговската гимназия, а наградите ще връчи госпожа Веселка Тодорова. Сега ще ви дадат наградите. Колеги, ако обичате, и микрофон трябва да приготвите. Да. Госпожа Тодорова ще награди капитана на Търговската гимназия. Сега искам да кажа, че отборите получават златни медали, бронзови медали, сребърни медали. Купите се с неустановян метал, но клони някъде към сребро. Сребро някъде. Със златно покритие, разбира се. Моля аплодисменти за бронзовите медалисти. Търговската гимназия. И сега, след като даде грамотите, между другото има и ваучери за хубави книги, които те могат да си вземат. Разбира се, това книгите са само за третия и четвъртия отбор да научат повече неща. Първия и втори отбор нямат нужда от книги, на тях имат други неща. И сега ще разберем кой е победител. Заповядайте, госпожо Тодорова, тръпнем. Да аплодираме журито. Уважаеми дами и господа, уважаеми гости, слушатели на БНР Бургас, искам да поздравя всички участници в състезанието за достойното представяне. Моля аплодисменти за всички тях.
Но събитието е със състезателен характер и на нас журито се падна нелеката задача да определим победителя. Журито реши отбора на профилирана природо-математическа гимназия академик Никола Обрешков получава 37 точки, а отбора на немска езикова гимназия Гьоте получава 21 точки. Само толкова не можете. Дами и господа, продължаваме. Поздравление за двата отбора. И тук е място да благодарим и на вас, на екипа на БНР Бургас, че ни направихте част от този празник на знанието. Ако ви харесва, до година пак. С удоволствие. Добре. Благодарим и сега ще помоля госпожа Данка Георгиева да връчи наградите на втория отбор. Това е немска езикова гимназия, които получават сребърни медали, златна купа. Ваучери за дискотек, не, за книги. Нека да посрещнем с аплодисменти госпожа Петя Петрова. Госпожо Петрова, заповядайте при нас. Госпожа Петя Петрова е началник на регионалното управление по образование в Бургас. Т.е. тя ръководи управлението, т.е. управлява образованието в Бургас. Така ли е? Заповядайте. А тя ще връчи наградите на победителите. Заповядайте, момичета. Казах ви аз, няма да си намерите гаджета с тия знания. Ама вие не ми повярвахте. Аплодисменти за отбор номер 1. Природо-математическата гимназия. Единственият отбор съставен от 3 дами, които стреляха точно в десятката. Госпожа Петя Петрова ще връчи наградите на победителите. Нека да ги аплодираме още веднъж. Сега! Видяхме финала, видяхме и награждаването, но нашата програма продължава и след награждаването. Нека обаче още веднъж аплодираме всички участници и техните ръководители и журито и хората, които подкрепяха своите отбори. Без тях състезанието нямаше да бъде същото. Още веднъж аплодисменти. Така, фотосесия, разбира се. Усмехнете се тук. Ето. Дами и господа, вокална формация Морски песъчинки, град Бургас, е създадена през 2003 година от Милена Добрева, която е художествен ръководител. Групата е участвала в много общински, национални концерти и мероприятия в реализиране на радио, телевизионни, рекламни и авторски клипове. Формацията има богат и изключително разнообразен репертуар в различни стилове. Детска музика, поп и рок музика, обработен български фолклор, класическа музика и ортодокс. Съставът работи с професионален хореограф, оригинални текстове на групата са създадени от известния бургаски поет Вано Вълчев, съмишленик и приятел на формацията. Представям ви вокална формация Морски песъчинки с ръководител Милена Добрева. Милена Добрева.
Аплодисменти още веднъж за морските песечинки. Милена Добрева, наш голям приятел, почтен гражданин на Бургас. Дами и господа, гайдарска група към Народно читалище Паисий Хилендарски, 1928 град Бургас, ръководител Георги Миронски.
Останете на място. Благодаря още веднъж аплодисменти за гайдарската група от към Народно читалище Паисий Хилендарски. Дами и господа, има една песен, за която някои историци и фолклористи, позовавайки се на очевидката на обесването на Левски, Петкана Хъшова от село Горни Лозен, твърдят, че е последната песен изпята от дякона по пътя към Бесилото. Според същата Петкана Хъшова, песента е тъжна турска песен. На български песента започва така. Сега почувствах сърцето си, черни кърви капят. Не пей, Славио, имам време. Дами и господа, младата и талантлива Жаклин Костадинова, новият музикален бисер на Бургас, ще изпее тази песен. Чувам сърцето с черни кърви капе. Не пей, Славею, имам време, не бързам. Кой разбира, разбира, нямам. Благодаря. Горещи благодарности на всички участници в днешния концерт, организиран от БНР Бургас, със съдействието на Община Бургас, Българското национално радио, Министерството на културата. Аплодисменти за малката Елеонора Димитрова, за гайдарски състав към Народно читалище Паисий Хилендарски, квартал Меден Рудник, за танцовите състави към Немската езикова гимназия и Руската езикова гимназия. Специални аплодисменти за Пламена Бенова, за китарната група Млад ревизор, Търговската гимназия Бургас. Вокална група Морски песечинки с ръководител Милена Добрева. Аплодисменти за Жаклин Костадинова. Благодарности и за всички мои колеги, които участваха в организацията и реализацията на днешното събитие. Респект към нашите партньори, Министерството на културата, Община Бургас, регионално управление по образованието Бургас, всички ученици и учители, които участваха в нашите събития. Аз съм Жоро Енакиев, за мен бе радост да бъда с вас. Хубава вечер!